Здравейте! Ще помоля за малко внимание. Аз се казвам Тигран Торосян, за тези, които не ме познават. Много се радвам, че дойдохте и да споделите заедно с нас първото наше събитие на нашата фондация, която отворихме по-миналата година. Но това е първото събитие, което организираме. В нашата фондация членове сме учредителния съвет, който се състои от трима души. Това съм аз, председател, моят брат и нашия баща Макартич Торосян. Ние сме учредителите на тази фондация. Фондацията се нарича Културен институт на арменците в Европа. Имаме още един член в нашата фондация. Това е Сони Богосян. Тя ни помага много. Това, с което по принцип идеята се възроди много по-отдавна, беше някъде 2003-2004 година. В едни от разговори с Сона Петросян аз си предложих един проект за културен институт. Само че тогава аз бях студент, брат ми още беше ученик и някакси тази идея не се възприе така сериозно и тя остана в бъдеще. И преди две години споделих идеята пак с най-близките ми хора, за да учредиме една такава фондация, която да се нарича Културен институт на арменците в Европа. Защо? Защото се оказа, че в България нямаме културен институт. Всяко посолство има, всички почти държави имат утвърдени културни институти, но се оказа, че в България нямаме. И ние решихме, че това е момента, в който може да отворим едно такова нещо, че също така и няма други по-подходящи хора, които да се занимават с културата на арменците в България поне. Освен нали, нас двамата, които ние самите сме дейци на културата и за нас ще бъде огромно удоволствие това, което знаеме ние, това, което можеме ние да предадеме на хората и да покажеме в България, че има едни арменци, които имат култура и съответно да покажем каква е тя. Нашата идея е също така да работиме не само с арменските общности в България, да партнираме и с други културни институти. Например, Ованес има опит, той е работил вече и в Гьоте институт, и в чешкия културен, и в унгарския. Така че той вече има някакви взаимоотношения с останалите културни институти. С еврейския култур, там работи, преподава също, с тях прави театрални постановки. Така че имаме опит в тази насока и смятаме, че с общи усилия, с останалите арменски общности, които се намират в България, бихме могли да представим нашата арменска култура в много добра светлина и да излезем и да си партнираме и с европейските арменски общности и други останали културни институти. Така, това е идеята ни за нашата фондация, която отворихме. В момента решихме тази година да направим няколко събития, които да си партнираме с различни културни, с различни арменски общности, мероприятия. Например, първото избрахме, разбира се, да е HBO София, защото някакси от студентските ми години аз съм свързан с тази организация. Много разговори съм имал с Соня Петросян, която ми е все едно като духовна майка. Тя е почетен председател вече на HBO и ние имаме една изненада за Сона. Тъй като наистина ти за нас си като майка и сме решили членовете, направихме едно много дълго събрание, в което обсъждахме и много трудно беше да стигнем до това решение, тези четири члена, които сме вътре, да стигнем до това решение, да те удостоим. Удостоверение на Соня Петросян за присъединяване към фондация Културен институт на арменците в Европа като почетен член. Сонче, заповядай при нас.
Заповядай. Чакай да ти дам микрофона, защото тук е само с микрофони. Да. Аз съм трогната от вниманието и от тази висока почет. Винаги съм смятала, че вие двамата сте наистина тези, които могат да поведат културата напред, особено на арменците. Винаги съм знаела, че имат нужда от такова нещо и съм много радостна днес да видя, че вече има едно начало и се чувствам щастлива между вас двамата, вашите семейства, майката и това, че Сони Болосяна е ваш първи член. Просто за мен е щастие да работите с нея и с нас. Тя също ни помага. Честито и заедно колкото можем да продължаваме да радваме публиката и българска, и арменска. Изобщо да се чува за вас с добро и с изкуството, което носите във вас, като арменци, да се разпространява. Благодаря ви много. И ние заповядай се. С това искаме да отправиме и също една покана. Всеки се чувства свободен да дойде да стане член на нашата фундация. Няма членска вноска. Няма членска вноска. Бяхме измислили тук с Ованес една много такава смешка, че на Сончето, като почетен председател, член. И давам член, нали, почетен член на нашата организация и даваме възможност в рамките на 2 секунди да си помисли. 1-2, времето ти изтече, Сонче, така че вече си наш почетен член на нашата организация. Сега ще дам думата на Ованес, защото събитието, събитието, заради което сме се събрали тук, инициативата за идеята за цялото нещо е на Ованес. И така, че най-добре той ще може да ви обясни за какво и да речи. Само букетчето да вземе, че то е огромно. Да, да, и Сонче. Масата, ако искаш така. Да, ето, тук ще го сложим. На пианцето. Добър ден и от мен. Това наистина е дълго обмислено, дълго обмислена идея да направим тази фундация. Това е много отговорна работа. И по някакъв начин да се самоинициираме, да сме лице на една такава институция, наистина е трудна задача и отговорна. Но смятам, че ние сме достатъчно зрели вече да можем да поемем тази отговорност. Другото микрофон. Да. Половината реплики не ми се чуха. Не ми повторим, започни от начало. Сега ще дам думата на Ованес. Заповядай, брат ми. Аз ще ти застана само тук. Да, така да е. И след като направихме чисто по документи въпросното сдружение, беше ред да това нещо да го задействаме в ход. И просто решихме да направим един малък проект, който проект да даде старт на това наше начинание. И последва едно обмислене какъв точно да бъде този проект, за да бъде специален за нас по някакъв начин. И за съжаление, по време на обмисленето на тези идеи, които имахме, какво може да бъде, навсякъде започнаха едни военни ситуации, обстановки, включително и в Армения. А темата война по някакъв начин ни е докарал тук с брат ми. И аз имам някакси... много ми е интересна тази тема с войната. И гледайки поредната война, която се случва в света, се замислих какво ли правят дечицата, които са жертва, реалната жертва са децата на тези ситуации. Защото те не носят вина за решенията на по-възрастните. И тогава си спомних нашето детство, когато ние бяхме в Армения и имаше такава ситуация. Която ситуация всъщност принуди семейството ни да дойдем тук в България. И започнахме да разработваме тази идея с брат ми. И се заформи перформанса Военновременни приказки. Ключов момент от тези наши истории са арменските народни приказки, с които, както се казва, първите 6 години сме били откърмени с тези приказки и
решихме да въвлечем и тях в перформанса, който след малко ще преживеят. Също така, решихме да направим един мост към момента, в който всъщност ние се откъсваме от Армения. Ние сме от 30 години тук в България. Има един 30 годишен прескок и решаваме всъщност да направим нещо за нашата нация. И решихме, че най-добрият вариант е да се върнем там, откъдето е била прекъсната тази връзка. И за това този перформанс, който следва, е обвързан с една такава идея. Въвличайки арменските народни приказки, имахме идеята да се захванем от нулата, да преведем приказки, след което случайно разбрахме, че всъщност има такива приказки. И много се зарадвахме, защото това беше повод да въвлечем към нашата идея и други творци, които по някакъв начин работят именно за тази кауза. И се запознахме, вашите аплодисменти за Силвия Налбантян. Качерян. Тя е съставител на арменски народни приказки. Да ни разкажете малко повече, ще дам микрофончето. И също има и друга част от екипа на тази книжка. Ако искате, така може да си държите. Добре, ми да кажем и другата част от екипа, коя е. И тогава да поканим Люсия Медзикян, илюстратор на книгата. И там в дъното е госпожа Василка Ванчева, управител на издателство Емас, която е донесла и книги днес за вас. И щом ме поканихте да кажа няколко думи, няма да бъде дълга реч. Всъщност, това не е първата книга с арменски народни приказки, която излиза в България, но предишната, която направих, беше през 2003 година. И миналата година, когато се роди моя внук, си дадох сметка, че са минали 20 години, откакто не са издавани арменски народни приказки, поне в този вид, в който аз се старая да ги показвам на нашето общество. И се захванах с тази задача, но винаги началото е много трудно, защото идеята е идея, но трябва да намериш подходящите хора. Първо винаги търся издателство и познавах госпожа Ванчева, разбира се, от много години. И споделих с нея тази идея. Тя каза, това е много хубав проект, аз съм съгласна да участвам. И след като почувствах, че се намирам на правилното място, трябваше да започна да търся художник. Всяка книга, която правя, аз правя по различен начин, т.е. търся различни художници, защото те, особено по отношение на приказките, дават съвсем друг живот на всяка приказка. Тя придобива съвсем друг вид и всяка книга сама по себе си става едно произведение на изкуството, благодарение на художниците. Този път моят избор беше Лусия Медзикян, която също познавам отдавна. И показах приказките, оставиха спокойно да си ги прочете и да реши дали би могла да илюстрира една такава книга, защото моето условие беше да има много илюстрации. Лусито ни трябваше много време да разбере, че това е едно прекрасно предизвикателство и книгата е пред вас факт, наистина луксозно издание, богато илюстрирано, създадено с много любов от всички нас, за вас, читателите, а и след малко слушатели, тъй като сме се събрали да слушаме приказки. Изключително съм щастлива да съм днес сред вас. Изключително съм щастлива, че всъщност съдбата ме срещна с Тикран и Ованес по повод приказките, нали? Така се случи. Явно, че всяка книга наистина не се появява случайно на пазара. Тя има някакъв смисъл и някакъв скрит замисъл, който никой не го е знаел, докато не се види на бял свят. Изключително съм благодарна на Соня Бедросян, която и като председател на Парекорд Заган София и сега като почетен председател не е спирала да отдава своите сили за това да се случват хубави проекти и се радвам, че сме по някакъв начин част от този съвместен проект.
Така че да ви пожелая успех на всички, бъдете здрави, нека да има мир наистина, да бъдем щастливи. И ще завърша с едни думи на народния разказвач. От небето паднаха три ябълки. Едната е за този, който разказва, другата за този, който слуша, а третата за този, който се вслуша в казаното. Благодаря ви. Мястото също е изключително важно за нас. Това е ателие Пластелин. Това са мои приятели. Тук съм играл различни перформанси. И когато за първ път дойдох в това ателие, ми показаха едни помещения долу, едни мазета. И когато ги видях, си казах, това нещо трябва да влезе някога в употреба и тук трябва да се случи нещо. И когато трябваше да изберем място, където да се случи нашата приказка, първото място, което ми хрумна, беше това. Защо ще се наложи сега да влезете в тези подземия на това ателие? Защото за мен е изключително важна гледната точка. И тъй като живеем в доста комерциално време, в което някакси гледаме опаковката сякаш на нещата, а не съдържанието, ми се струва любопитно една такава малка общност, каквато сме сега тук в момента, да се опитаме да погледнем на живота от една съвсем друга гледна точка, която със сигурност повечето от вас няма да им се случи това нещо, да попаднем в едно такова пространство. И по някакъв начин да се докоснете до тази военна обстановка, която едни хора са принудени да обитават пространства и атмосфери, които не са чак толкова приятни, но им се налага да ги обитаят. Ако има такава дума въобще на български. Обитаят. Обитаят. Има ли някой българин може да кажа? Кръстов. Има ли обитават? Обитават. Но въпрос, пропусна голяма работа. И е със слуп. Значи е приятел Кръстил. Вече има. Да. Да. Обитават. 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 Да, вие за едни 30-35 минути ще обитаете. Обитавате. Обитавате. Значи, след като обитавате долу, ще се качиме обратно горе, където тук също ще ви очакват още някакви изненади, които сме ви подготвили. Да. И сега най-важната част за нас е рязането на лентата на нашата фондация. Да. Има една приказка, между другото, не знам... Ножицата къде отиде? По каква националност е. Но има едно детенце, което казва на майка си, виж, мамо, мамо, метлата лети. И майката казва, не, метлата не лети, защото метлите не летят. И в този момент метлата паднала. И по този повод нашата лента ще бъде въображаема. Тя се намира тук. И сега в момента официално ще... Бедросян, госпожо Бедросян, е тук е лентата в момента. Дайте сега тримата заедно. Айде, елате. Елате от тази страна на лентата, госпожо Бедросян. Солче, елай ти. Ела. И да, Бигда. Заповядай. И нашия татко. Айде, ела. В момента това сме петимата членове на тази фондация. Да. Така че режеме въображаемата лента на добър час на нашата фондация. Штрак, штрак. Готово. Sohirja, sabi da hinzu kiriwa.
Перформанса. За тези, които не я познават, това е Ивет Лазарова Торосян, моята съпруга. Вашите аплодисменти за нея. Сонче, може ли да ми асистираш? Не, малката Сонка. Благодариме ти, Ивет, за... Тя има най-тежката задача и тази задача е да търпи Тигран. Другото нещо трудно беше, че ние наистина си тя го познава от съвсем мъничък. И трябваше да изберем кой актьор да представи това нещо. Да, мина ми през главата аз сам да го представя, но твърде емоционално ще бъде за мен. И затова предпочетох да го предам Штафетата на актьор, който да, да разкаже тази история, тъй като наистина емоцията тук би попречила на, на историята и на разказа. Но всъщност, тъй като тя ме познава и от една страна, да, това е много добре за проекта, но от друга страна също е сложна задачата. Аз долу и благодарих и я целувах за смелостта, защото и при положение, че вътре има истории и за братни, и за нашите, и тя е част от това семейство. Така да е. Изисква се смелост. Не аплодирам. Аз благодаря. Кажи, разбира. Аз само... Чакай, ти сложа микрофонче. Да. Микрофон. Така. Благодаря на всички, че изобщо дойдохте и отделихте време за откриването на тази фондация, защото тези двамата ужасно много ги обичам и благодаря, че ги подкрепихте. Аз много се вълнувам в момента, долу се сдържах да кажа смислени неща. Пожелавам на фондацията много бъдещи международни проекти и специално искам... да споделя на вас и на Овата, че днес направи така, че да ми се сбъдне една мечта да работя с него по какъвто и да било начин. Така че, благодаря.
Много ти благодаря, Ивет, за всичко, което правиш за мен. Да. Тъй като отвън тръгна един разговор, нали, а сега от тук нататък какво? Разбира се, нали, тази тема малко носи своята кахърност. Ние по никакъв начин не искаме нещата, които от тук нататък ще правим, да бъдат пренасочени към една такава посока, а напротив, към една светла посока, към бъдещето и да се опитаме да даваме любов с проектите, които правим, а не да тормозим някакси хората, защото наистина света, в който живеем, е малко сложен и труден. И се надяваме да наистина това да ни е като някакъв трамплин. Началото е положено, брат ми, честито. Честито. Надяваме се наистина да се превърнем в общност и сме отворени към всякакви колаборации. Още веднъж, който желае да бъде член на нашата организация, е добре дошъл. На нашия мейл можете да заявите вашето желание и сте добре дошли. Малко, сякаш и аз и брат ми, занимавайки се с култура в България, постигнахме това, което всеки един творец би искал да постигне. И за себе си, нали, като от лична гледна точка. И си казахме, добре, това е ясно. Даже напротив, всичко, което ни се случва на нас двамата, е като някакъв бонус, свърхестествен бонус, който, нали, благодаря на България някакси, тя ни прие и ни даде и професия, и ние сме предоволни. И стигнахме до такава една възраст, минахме и двамата Христовата възраст и решихме да, нашата енергия да дадем за нещо много по-голямо. И се надяваме това нещо да продължи. Нека вага. Ако са готови да ни изпеят още едно. Още едно парче. Още едно парче. А след това... И след това Светльо, понеже става много кахърно и мрачно, нещо живичко да пуснеш малко да има настроение. Благодаря ти. Те са пристигнали скоро в България от Армения и тук учат в френски университет. Да. Много им благодаря за това, че дойдоха. Бяха част от нашето събитие. Вашите аплодисменти отново за Ирене. А това е ние скромни от нас за вас. Благодарим много.
Сега искам да ви изненадам още един път. В, тук сред нас се намира един специален изпълнител. Това е оперна певица, която е млада оперна певица и е вече призната в цял свят. Тя често гастролира. HBO София Chamber Orchestra заедно с тях прави концерти в България. Нека да ви представя Азмик. Моля, Азмик, заповядай при нас, ако може, да чуем всички и твоя глас. Много се радвам. Ще го кажа на български, ето Хайрен Касен. Много ти благодарим, че ни удостои с това изпълнение, защото, както стана долу ясно, че нашите дядовци са били оперни певци в Ереван, са пели в хора и за нас беше огромно удоволствие ти да представиш едно такова нещо на нашето първо събитие. Много ти благодарим и понеже аз много добре знам артистите колко много обичат да пият, за да си смазват гласа, това е един подарък от нас за тебе, да си смажеш гласа, след като така го раздаде за нас. Благодарим ти много. Ами сега вече мисля, че може да пуснем някаква музика за добро настроение и да си поговориме кой с когото иска, който не иска да си говори, път е свободна програма. Така че ви оставям вече, повече няма да ви занимавам с нас. Благодарим ви още веднъж.